Нараства опасността около атомните електроцентрали в Украина, твърди генералният директор на Международната агенция за атомна енергия. Близостта на сраженията и прекъсванията на електрозахранването до АЕЦ Запорожие са фактори, които засилват тревожността. Рафаел Гроси коментира ситуацията при посещение в френския град Боре. Има цял набор от опасности, които се умножават и ще ни съпътстват до края на конфликта. С нашето присъствие в Запорожие опитваме да смекчим ефект от войната. Да имаме възпиращ ефект върху воюващите страни, за да предотвратим нещастието на тази война да се отежни от ядрен инцидент с радиологични последици. Междувременно ледената хватка на зимата се затяга върху войниците на фронта край Бахмут и Копянск. Последният град е два пъти опустошаван през войната, представлявайки апокалиптична картина на пълно разрушение. Местейки се в Бахмут, сержант Роман и неговия отряд прекарват месеци скрити в бункер. Снегът и студът осложняват действията над земята. Но вътре сред мрака е възможно относителна сигурност. Много е удобно. Петзвезден лукс, шегува се сержантът. Но на повърхността са останали стърчащи пънове. Всичко над 2 метра височина е изгоряло. Руските войски продължават ожесточената си стрелкова офанзива по украински цели на фронта. Атаките са интензивни както на юг, така и на изток, като целта е да извоюват териториални предобивки преди края на годината.